Днес времето е чудесно. Слънце грее, приятно хладно. Това е новия имот. Вече стигнах зад тази порта, успях да прочистя частично. И може да се види нещо зад оградата. Предните дни разчиствахме, надробихме една купчина клони и работата продължава. Тук е едно приятелче. Ей, Рони! Рони! Влизаме. Има прекрасен орех. Още една купчинка клони за разчистване. Тук се появи една чешма. Тук това, което е издадено, всъщност са няколко големи камъка. Ето като тук. Това е камък. Това с мъха е камък. Тук няколко ябълки. Поизчистих изсъхнали клони. Ето, ябълчици. И каква изненада? Тук още една чешма. Отворих коридори до другия край на имота. Ето е другата ограда, която е на отсрещната улица. Там още една голяма порта. Тук дюли. Пълно е с пиленца в гъсталака. Тази порта е доста голяма. А до нея какво има? Леска. Нацъфтяла. И така. Малко по малко разчистваме. Предполагам, че до месец имотът ще светне. Тук един пазач се обажда. Общо взето имах оферта да дойдат да почистят за 1500 лева. Но благодаря, имам си инструменти и сам се справям добре. Тъй като мога да избера кое да остане, кое да не остане. Всъщност процесът по почистването е много приятен. Ей, Рони, къде си влезнал, бе? Ела тук, ела. Това е нашия приятел, всъщност те са двама. Полубездомни кучета, които сме обезпаразитили и си ги храним. И са много добри пазачи даже. Рони! Той се е научил как да е куче.
Имаха кърлежи преди 10 дни, но им капнахме пипетки. Да, кажи ми. Той много говори. Иска си приятелче, не само храна. Да. Малкото коченци. Олеле. И така, това е по нашето село. Красив ден. Красив имот, който тепърво ще става все по-хубав. Чао, чао!